Здравейте, инвеститори! В това видео ще разгледаме акциите на Tesla, ще си припомним с какво се занимава бизнесът им, ще разгледаме финансовото им състояние и ще завършим с най-важния въпрос, а именно каква е справедливата цена, на която бих отворил позиция. Изгледайте това видео до край, за да разберете какво е обществото Инвестина и как да бъдете част от него. Добре дошли в Инвеститора! И ако сте нови за канала, знайте, че тук си говорим за акции, за опции и оценяваме справедливата цена на компании, в които да инвестираме. Съдържанието, което създаваме е информативно и ви призовавам да направите собствено проучване. Ако този тип видеа са ви полезни и намирате стойност в тях, ще съм ви благодарен, ако отделите няколко секунди, за да харесате и да се абонирате. Това ми помага повече, отколкото предполагате. Благодаря. Tesla е най-бързо развиващият се производител на електрически превозни средства. През годините се утвърди като гигант и движеща сила в индустрията. Вече съм правил видео по темата, което ще ви излезе в горния десен ъгъл. Днес ще се фокусираме на това какво се промени през последните месеци и каква е справедливата им цена за покупка. Голямата новина, която всички очакват, е пускането на Cybertruck на пазара. След не толкова успешната презентация, все пак вълнението и обещанията за безпрецедентна здравина, издържливост и приблизително 6500 кг капацитет за тегляне оправдават интереса на клиентите. Лошите новини са, че няма яснота кога ще започне масовото производство. Смята се, че вече са произведени първите 100 тестови бройки, но продажбата им в Европа може да се забави до 2025 година. Но стига толкова за продуктите им, да си говорим за печалбите. Закупувайки една акция, ние имаме досег до 64 милиарда долара оборот на година, 82 милиарда активи на компанията и почти 6 милиарда в свободни парични потоци. Добрата новина е, че нямаме почти никакви дългове. Ако все още нямате регистрация в Trading 212, не забравяйте, че с промокод Петров си гарантирате една безплатна акция на стойност до 100 евро. Повече информация ще откриете в описанието под това видео. Сега си отварям таблицата за изчисляване на реалната стойност на акции и въвеждам тикер TSLA. На екрана пред нас ще се заредят всички важни метрики, за да придобием обща представа как се движи бизнесът на Tesla. Вляво имаме бизнес показатели, които ще ни ориентират за печалбите. В средата имаме скала как се е движила цената на акциите през последната година. А вдясно виждаме дали компанията изплаща дивиденд, процентът годишна доходност и процент на изплащане. Под него виждаме и възвръщаемост на акциите за последните 20, 50 и 200 дни. В синьо получаваме информация за настоящата цена на акциите, а в дъното още малко важна информация като Market Cap, PE, EPS и други. Този калкулатор е изцяло на български език, за да може да се използва от всеки. 90% от данните в него се зареждат автоматично при изписване на тикера. От нас остава да попълним само полетата в жълто. Останете до края на това видео, за да разберете как може и вие да го използвате. Нека се прехвърлим към първия пример и да видим нагледно как се случват изчисленията. Ще използвам модела на Бенджамин Греъм. Виждате формулата, по която се случва магията. Тук имаме само 3 полета в жълто. Първото е за очакванията ни за растеж през следващите 5 години. След това имаме настоящия yield на AAA бондовете и за финал трябва да добавя марж сигурност. Изчисленията се извършват автоматично и получавам приемлива цена за покупка $56. Моделът на Греъм е подходящ за големи и вече стабилни компании, които не скачат с по 20-30% на година, за разлика от Tesla. Затова няма да го вземем предвид в днешните изчисления. Това е само първият метод за оценка. Имаме общо 6. Защото всеки метод има различен модел за изчисляване. Ако имате интерес, ще направя видео, в което ще ви покажа откъде да вземете всички параметри, за да може сами да използвате калкулатора и да направите изчисления върху акциите, които следите. Прехвърляме се към DCF модел. Вече съм попълнил полетата в жълто, имаме свободните парични потоци и системата сама ще направи изчисления и ще ни върне $184 реална стойност на акциите. Сами виждате, че при различните ситуации ще получаваме и различна цена. Това е напълно нормално, защото всяка калкулация взема под внимание различни параметри. Ние ще вземем сбор от всички изчисления и благодарение на тях ще открием средната стойност. Да разгледаме и оценката на множител. От нас се иска да открием кои са конкурентите на Tesla и след бързо питане на чичко Google да запишем тикера им в жълтото поле.
Няма нужда да правим нищо допълнително, калкулаторът ще ни върне реалната стойност, в случая $162. Оценката на дивидента логично не е приложима за компании, които не изплащат дивиденд. Тесла, както знаем, не е дивидендна компания и по този модел не получаваме реална стойност. EV/EBITDA е модел, който ни казва реално колко струва цялата компания, разделена на броя акции в обращение. Справедливата ни цена за покупка е $176. Последният модел за изчисляване е на Питър Линч. Той се използва за определяне дали една акция е подценена или надценена. Тук не се съсредоточаваме над получената цена, тя никога няма да е вярна, а от това дали резултатът ни е под или над 1. Ако резултатът е 1, значи акциите се търгуват на реалната си стойност. Ако е под 1, значи е подценена, а ако е над 1, значи е надценена. За Тесла виждаме, че моментната цена от $260 е по-ниска от 1 и съответно според модела на Линч акциите им са подценени. В таба с резултатите ще видим направените изчисления до момента. Моделът на Греъм не е приложим и ще бъде изключен от сметките. Оценката на множител с $162, модел на Линч също не е приложим и ще бъде изключен от сметките. DCF модел с $184, EV/EBITDA с $176 и оценка на дивидента, която не можем да използваме, защото Тесла не е дивидендна компания. Сега ще взема средната цена между останалите три формули. Реалната стойност на Тесла е $174. Аз съм добавил още 10% марж сигурност, за да съм спокоен, че наистина ще направя покупка на правилната цена и бих отворил позиция под $160. Добавил съм и поле, което ни показва оценката на Wall Street. Тя е над $250. Мислите ли, че това е справедлива цена? Споделете ми в коментарите. Един бонус, който съм приготвил за вас е на всички калкулации, които съм правил до момента. Вижте тикерите и реалната стойност. Ако и вие искате да се здобиете с този калкулатор и да правите сами своите изчисления, линк ще откриете в закачения коментар под това видео. За финал искам да обявя създаването на затворена група Инвестина, място на което да се съберем инвеститори от цяла България, да си говорим за акции, за опции, да провеждаме срещи и да определяме реалната стойност на компании. Достъп до Инвестина, както и до калкулатора ще получите през абонамента си в Patreon. А с вас, инвеститори, ще се видим само след няколко дни.